Уважаеми зрители, една легенда се завръща. Преди 20, че даже и над 20 години се излъчва първото издание на Крале на силата или Фитнесмания по българската телевизия. Над 20 години по-късно Фитнесмания се завръща в българският ефир. Създателят на Фитнесмания, което се превърна от предаване в цяло движение, тук след броени минути, преди това да припомним в няколко минутки как Киро Скалата е организирал състезания, телевизионни предавания, ред шоу програми из цяла България, кадри, видео номер 7. Да, 6. Това е един от първите изцяло импровизирани ММА двубои в България, далеч преди това звукосъчетание да бъде познато у нас. На боксовия в случая ринг виждате Мирон Йорданов, шеф на Федерацията на силовите атлети и до ден днешен срещу Митю Крика, вездесъщият. Реален, истински двубой. Няма нищо подготвено, нищо предварително написано. Организатор Кирил Вълчев, Скалата. Истинска битка, уважаеми зрители. Без теглова категория, без нищо. Виждаме сега, умишлено съм поставил като контраст и за сравнение десетилетие, че и отгоре по-късно. Кирил Вълчев, Скалата, със същата, че и с по-голяма сила, организира състезания в ред, по ред дисциплини, в ред категории. Из цяла България в случая мисля, че виждаме това от Карабонар. От Пловдив. Пловдив гребна. Фитнес гуру, промоутър на силовите спортове повече от 25 години в България. Ние правим една инициатива, в която участват деца от 4 годинки до 84. Да, до 84, защото тези, които имат детски дух, готови са да гледат предизвикателство, да се включат в приключение, могат да бъдат част от нашето шоу. Кирил Вълчев, Киро Скалата в студиото, прекрасната Никол, колега, ще помоля близък кадър на прекрасната Никол, която ще е, доколкото разбирам, и негова официална асистентка в новото предаване по телевизия Алфа. Дай Боже. Фитнесмания се завръща в ефир, Киро. Дай Боже. Стартираме полека-лека. Никол ще бъде съводеща, организатор, съпродуцент.
даваме път на младеща, защото моите колеги от предишните серии, които са от около 2000-та година, не мога да ги намеря. Пенсионираха се, качиха, направиха шкембета. Малко държат фронта. Деца, жени и ги фанаги, капитализма ги отрепа и не могат да занимават с туроти. Значи нашите неща са приключения това за деца. Поне си наясно, че това, което правиш, значи, е штуроти. Виж сега, трябва да имаш туроти. Трябва да си малко луд, за да смяташ, сам... че можеш да промениш психологията, настройката, негативизма на цяла България. Ама ето го бе, правиш го. Правя го, но аз искам да ти кажа, че то не е лудост. Най-истинските неща в света се случват при децата. Значи аз съм бил млад, елен. От 4 годишен съм почнал да се кефа на яките. Започнах да чета книги. От тогава четехме книги, рисувахме от млади. Сега и на стари години не четат. И всички тия романи, които четях, защото нямаше филмчета, видео, така нататък, ме вдъхновяваха да бъда герой. Значи, това говоря ти за Кармай, Майерит, Хенри Райда Хагър, различни. Емилио Салгари. Това са хора, които пишат героични романи, рицарски. Затова често съм с меч по време на шоуто на Кралена силата, играя шотландския боец, пиратски, индиански и така нататък. Сега съм почти на 50 години и продължавам пак да се кефа на същите неща, защото ти знаеш, че естествената реакция и истинската реакция имат само от децата. Децата виждат нещо красиво, радват му се и се усмихват. Не търсят това колко пари струва, откъде е, какво е, що е, гледат. И се кефат. Мисля, че във всеки един човек се запазва детето, но на съвременният материализъм и капитализъм го унищожава. Ние в социализма живеехме в един идеализиран свят и за мен тренировките с тежести бяха подготовка за героизъм. Значи аз се подготвях за битки, не да се правя на манекен, къде се снимам по Фейсбук, значи такива неща нямаше. Просто разбрах, че за да бъда як като героите, в четвърти клас баща ми каза, трябва да се правят упражнения с тежести. И той ми направи една програма. И така и почнах. От тогава започнах да споделям тая програма с хиляди хора до ден днешен. Почнах да получавам списания от Америка, свързани с силовите тренировки и направих предаване. Извинявай, само да кажеш, си говорихме преди това, колко набирания може да направиш днес? Ами, ще кажа, на почти 50. Оня ден направих 51 набирания 51 в една серия, да. Нали, аз ги правя бодибилдинг набирания, т.е. за гръб отпускаш додолу с лек читинг. Да, с лек читинг. Сега не ги мера дали са добричката, както за кройта на гинус. 50 бройки ги правя. Рекорда ми е 65. В момента съм 85 кило, обаче спрях да ям заради това, че имаме снимки след 10 дена. Трябва да съм релефен и нямам тази сила. Значи силата се прави с храна, тези хора, които не знаят. Лицеви опори, ако тръгнеш да правиш колко? Не знам, мога да направя 80 примерно. Ти се огледа в пода. Да, огледах се в пода, защото да не ме накара сега ги правя. Ще те направя, ще ти направя. Няма проблем. Нали, предизвикателство. При нас в ония времена предизвикателствата беха. Седиме в градинката, играеме на канадска, сядаме на купон, играе с канадска лицеви опори, дигахме гирички. Така се развиваха нещата на лостовете отвънка за тупане на килимите. Тоест, упражненията с тежестите не са нещо, което аз рекламирам като професионален спорт. Да, харесвам професионалистите. Те дърпат лимитите напред. Да. Обаче професионализма не е за всеки. Значи, упражненията с тежести за тебе, ти си телевизионен водещ журналист, за оператора, за всяка домакиня, която иска да е във форма, също време калява волята си. И спорта е един аскетизъм, защото ти се отказваш от тези телесни удоволствия, които разлагат духа. Значи, почваш да се тъпчеш за удоволствие, ставаш свинка, нямаш никаква воля да се откажеш от захар, от разни отрови, по-страшни от наркотици. След това почваш да се другираш за кеф. Спортиста не може да си позволява такива неща. А пък героя въобще не може да си позволява, защото като се види в огледалото, ще се презира. Затова фитнес мания или фитнес мафия не е спортно предаване, ами е една идея, която мотивира и показва хората, които спортуват, колко са готини. Затова има мадами, пращал съм ти кадри, защото има два пола, мъжки и женски. Значи, нямаме други полове в нашето предаване. И това е божествения ред. Значи, когато знаеш какъв е божествения ред, никъде не е казано, нали, че мъжът не може да не хареса на жената. Много ме критикуват, че съм снимал мадами. Ми хубави са, те вдъхновяват. Между другото, трябва да припомним, че след последното ти гостуване, в което пак си говорихме за двата пола, имаше проблеми във Фейсбук. Еми аз и пак имам. Аз съм изправил за 30 дена, пак заради такива коментари. Ами не, аз какво значи? Изказване, че има два пола, се оказва достатъчно като аргумент да ти свалят Фейсбука. Ами не би, стриха ми два Фейсбука и 4 групи към 50 000 души влияние. Тоест аз като пусна едно клипче, било то с фитнес или с най-вече политика, как да кажа, политика истина, стига до 500 000 човека, те видяха, че имам голямо влияние.
И ме режат. Да. Отчитам го на това, че живеем във времената на лъжите. И трябва да се върнем към истината. И затова фитнесмания може отново да възстанови в хората това, което са забравили. Аз не казвам, че хората са лоши. Напротив, те забравят истината и се променят към лошо. Просто си спомнят какви деца са били, какви хлапета са били. Затова и в фитнесмания виждаш Кралена Сивата, участват чичковци на 70-80 години. На това шоу излезе един господин на 55 набор, обаче пълничък, така са женичката. Викам, ти тренираш и вкъщи си тренирам. Сложи 110 кила и легна 15 пъти. Как да не му се зарадваш? Виж на такъв човек. Абсолютно аматьор, не е бил професионалист, никога не е спортувал. Никол, която много прилежно асистира на Киро в неговата организация. Тук сме длъжни да кажем за хората, които не знаят. Кралена Силата е организация, в която на дадено място из цяла България се осъществяват тези състезания. Киро застава и буквално дърпа хора често от улицата. Елате, включете се, забавлявайте се, бъдете активни. Какъв процент от хората се навиват на това да се включат от улицата направо на лежанката? Има ли стеснителност някаква? Аз също го правя това упражнение, което за мен е много приятно, разбира се. Трудно е, да, защото трябва хората да се осмелят. Може би не могат да се пречупят, но има и много, които желаят да се включат. Както виждате, има доста хора на всяко едно мероприятие. Местотина човека участват. Последния път в Пловдив към 150 души се включиха и тренираха с нас и всеки един е получил награди. Идеята е да им дадем нещо за спомен, нещо съвсем дребно, нали? Да си направим снимки и да участват в видеопродукт. Реално, те стават като звезди. Ние им ръкопляскаме на всяко нещо, подкрепяме ги. И тези хлапета, които се включват, след години могат да станат и шампиони. Аз имам такива случаи, нали, за те десетки години. Ти казваш, че 20 години. Значи, 97-8 година започнах първото предаване в канал 1 беше. Това беше сутрин рано. Беше водеща Калина Русева. Тя беше една от първите жени, които рекламираха аеробиката. Тогава беше аеробиката нещо. И аз бех приятел с нея. Тренирахме 90-те години в залата на Наско Джанано. Това е първият човек, който направи федерацията, издаде книги, направи списание. Федерация направи по зала, да, Федерация по културизъм. Великолепен човек, който беше преподавател в МЕИ-то, не някакъв тулуп, който бие хората с бухалка. Интелигентен мъж. И оттам се познахме. И аз си викам, дай става аеробика да вкараме и упражненията с тежести. Това започнах там да показвам какво значи упражнения с тежести, кофички, набирания, уреди, показахме и така нататък. И после, Кралена Силата го правих също. Обаче го правих с тия бикове, които ти видя. Значи показвах, примерно, шампион по културизъм, излиза срещу шампион по штанги. Единия, на каква дисциплина? Примерно тяга, клек, мечове задържаш за време, холдове такива. Срещу шампион по лежанка е, примерно, третия може да бъде борец. И ги виждаме какво се струва, какво става. Това е, как да кажа, микс между различните силови спортове. Тоест няма ограничение тук, това е за културисти и да спрат да ни гледат. Това е за мутри и всякакви хора. Като красавиците присъстват най-много, защото жените се плашат от упражненията с тежести. Леле, това ще стана яка. Викам, госпожици, не може да станете яки, защото вие нямате тестостерон, нямате тести си, не може да станете като мъжете. И първите състезания, в които жени се явяваха с красиво физическо тяло и сексапилно, ги правях аз, това се казва, бикини са сега известни, тогава бяха фитнес моделс и правих мис фитнес мания. Сега са много популярни, пълно е с момичета, които помпат за такива състезания. Стронгмен правеше Мирон, но той правеше състезания за професионалисти с строг профил. Профил, какво да. Представлява се, строг да. Профил и една борба, в края на краищата помежду ще се изпотепат, вземат 5 лева и се късат мускулите. И се травмират и излизат от форма. При мен не е необходимо, ако иска да състезат, ако не. А тази битка, дето я пуснахме, каква предисторията на тази битка? Защото единия боец беше с пуловер. Да, сега. Значи, свободните двубои бяха нещо непознато в България. Аз бях чувал за тях. Колеги, превъртете само на тази битка като покритие да минава, докато говорим. Аз съм ти още на тренди, кутури от Америка, разни неща. И с моите двубой бях чувал. В България се явяваха 90-те години интересни шампиони, които са кикбоксьори и борци в Япония, на К1. Но това беше нещо като мътна, кървава така история, за която не се чуваше. И аз първите битки, които успяхме да организираме, беше с един ентусиасти от Варна. Значи това са хора, които са, федерацията се казваше Вале Тудо. Почти без правила. Да.
То това имаш право... валето да означава да, без правила. Да, точно така. Без правила и в клетка го правихме. Само VIP, нали, само такива специални хора ходеха да го гледат. Но аз съм първият човек, който ги изучеше по телевизията и ги показваше пред широката публика. За мен беше много яко тогава, защото беше underground работа. Сега повечето хора работеха като охрани по силовите групировки. Тук има лична вражда някаква. Сега, тук има много лична вражда и много интересно е, защото Мирон, който правеше професионални състезания, дойде и каза, че аз не мога да правя шоута Крале на силата. И иска такса рекет да ми иска. Сега аз мисля, че си харча парите за тези щуроти, защото това са разходи, нали? Разбираш. Сцени, да, костюми, клипове, той не прави ни един клип, ни нищо. Не знам дали плаща на момчета, аз им плащах хонорари. Параши ми иска. Митю крика се ядоса на едно такова шоу и го каза, че е педал от сцената, разбираш. И сега той па се обидил и почнал да го съди. И сега тук правим битки с един друг красавец, Митко Лудия, който го застреляха преди няколко години от Пловдив. Той пък беше представител на организацията Шуто. И вика, Кире, дай помогни. Аз продуцирах телевизионния продукт. Снимам тук с 5 камери. Направих награден фонд, направих целия маркетинг и така нататък. Той подготви бойци. И... Но в този момент Крика видя, че Мирон е в публиката. Тук са 5000 души в Пловдив, в спорт, в палатата отсреща. И казва, Мирон да дойде тук, се сбиеме на сцената, защото ме съди. И аз викам, супер, давай. Давах му микрофона, Митю фърли, скасая ризата и Мирон. Ще не ще, пред 5000 души не публика, мога да излезе, не мога да излезе. Това излиза човека с пуловер. Крика беше с фанелка на фитнесмани, асистираше, дърпаше въжета с люболежанката и вкарваха бойците. Дори беше и Анита Мейзър там и стана истински бой. Значи, аз харесвам битките, когато са истински. Сега го превърнаха в спорт, който е като гладиаторско зрелище и се разцепиха тия момчета, които правят състезания и има по 2-3 хиляди души на тези състезания, което е много жалко. Да. Всеки се специализира, всеки става някакъв огромен професионалист. Значи, хората трябва... Това е естествената еволюция на... Не може кръчмарската и... Ама това е истинското нещо. Не може. Значи, по принцип боя... Боя е нещо, което човек практикува в момент на защита. Значи нападат ни са някакви гадове, ние викаме, не дай брат, не дай, накрая трябва да се сбиеме, нали така. Трябва да защитиш семейството си, вярата си и държавата си. Затова един мъж трябва да може да се бие. Когато ти плащат да се биеш, не ми харесва. Значи това е платен побойник. Мога ти платят да набиеш пешо за 5 лева, мога да платят за сцената. Същото с когато ти плащат да правиш секс. Значи едни естествени неща, като това да правиш деца, да ти се заплаща, е голямо падение и отвратение. Да, да. Както и боя. Значи хората отидат на война, за да защитят държавата си, примерно. Нали? Сега такива неща като нация вече искат да ги премахнат от мисленето на хората. Семейството иска да го премахнат от мисленето за хора. Чест, достоинство се, тази дума не я пускат по тризата въобще. Искат предсказуеми матрични дебили. Но ние, слушай, фитнес мания не е предаване, което се съобразява с тенденциите в света. Не ме интересува спортисти или не. Ние налагаме истината, естествената емоция. Всичко истинско е казано в Библията и в детската душа. И тия чичковци, които са станали колкото мен и малки чичковци на 20 години, да се събуват към детския си живот, защото живеят нещастно, цял живот ще мрънкат и затова се напиват, се другират. Кои от тези феномени на модерния живот, да го наречем, най-много дразнат Никол? Най-много тези влияния. Нови. Антихристски. По-скоро това, че всеки вече е, както каза Кирто, много голям професионален спортист. Не, аз тук говоря повече като ценностна система. Да. Като ценностна система. Дали са джендерите? Невярващи хора. Това ме дразни. Невярващи. Не вярват Бога. Да. А защо не вяраш в Бога, значи вяраш в маймуната? Ама ти какви въпроси ми задаваш сега извън това са важни въпроси, са трудни. Това са... То е ясно, ама че трябва да докажеш, че не си само красива. Това е твоята минутка, в която трябва да го докажеш това нещо. Минутка. И две. И две, да. Добре, Кире, от следващата седмица започваме снимки. Пилотка. И респективно вече сериозната част на есен. Дай Боже, нали, живи и здрави на първо място. Да. Всичко е божа работа. Аз преди си мисля като по-млад, че контролирам нещата в живота, защото младият е силен, малък човек, с мама си трака. Ние ще знаем това. Обаче във всички тия години съм разбрал, че ние предполагаме и Господ разполага. Това е цялата работа. Сега ще пробваме. Дано набереме отново фенска маса.
нали, които да се кефат, не да ни... Значи, дори ще ви дразниме, което пак е хубаво, защото когато дразниш, провокираш, кажеш, това, ок, то, келеш, ма, как пък дразни се, отива пък да псуваме, да, или пък да тренира, или да тренира. Но провокираме. Провокираме, пък вече хората могат, имат хиляди томове вече информация и могат да намерят истинските неща, но ние просто даваме малко, цъкваме, пък те да търсят. И то през спорта, през спорта. Разбира се, спорта е подготовка за всичко. Да. Абсолютно всичко. Войната. Войната също. Спорта, не го правете много спорт, да игра. Ние си играем. Почваме да се шашкаме. Сега аз състезавам с него и той като ме бие, трябва му сърда. Абе, що ще му сърда, жив и здрав, ще му стисна ръката. Виж, качилиме да делиме територии на България, някакви милиони, някакви глупости. Ако се състезаваме на набирания, ти ще ме биеш. Абе, да, 51 набиране. Така е, ти ще фаниш да динеш 200 тяга, аз не мога да динам. Ама ти пък може след това да бъдеш целеустремен и да подобриш своите... Това са наши детски игри, така трябва да си играеме. И ние филмираме, да е готино, да е весело, защото се сдухаха хората. Сега имат много повече предмети. В социализма нямаха предмети. Всичко беше услуги. Ето сега си спомням, Наско Джанало създаде федерацията с приятели. Този му помогне с подарък, он му помогне с подарък. Такива отношения като мангизи не са съществували. Сега в момента им викнеш, трябва тук, ей, колко пари, стига с тия пари. Вярно, живота стана скъп. Отървете се от излишните предмети и ще бъдете свободни хора. Това е истината. Прекрасната Никол, Кирил Вълчев, Скалата. Уважаеми зрители, очаквайте връщането на Фитнес Мания.